Здравейте всички, които ме гледате, аз съм Шарокия и днес ще направя клип, в който искам да ви питам и съответно първото, което искам да ви питам е кое е по-добре да направя, да взема PlayStation 4, компютър или лаптоп. Едно от тези трите, ми кажете кое да взема. Другото е на какво да снимам. Да, напишете в коментарите за него. Не искам да е толкова кратко клипчето. Добре, ще го броим до 1 минута. Сега. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Айде, бай!